Здравейте пак! Как си? Добре. Добре дошли отново в Моноглосия. Да продължим с урок 10. Наполеон. French. И сега има въпроси за теб. Къде се срещнаха Таня и Галя? В малък ресторант. Браво! Аз не помнях. Аз ще да кажа кафе. Кофи шоп. Къде беше Таня през лятото? Родопите. В Родопите. Добре. Да. С кого отиде тя на почивка? Тя Отиде с приятеля си. Какво видяха в планината? Видяха селце. Добре. Да. Селца. С стари къщи. Добре. И Музей, да. Каква е родопската храна? Агнешка... Нещо с агне. Да, много вкусна, може би. Първо, много вкусна. Добре, например, печено агнешко. Печено агнешко и баница с ориз. Да. Не знам. Мисля, че боб е популярно. Да. Beans. Now, you have to look at the conversation again and find the verbs in the past simple tense. Okay. Свърши. Започна. Се върнаха. Тръгнаха. Се срещнаха. Good. Прекара. Ходи. Беше. Yeah. Отидох. Yep. Беше. Дойде. Резервирахме. Имаше. Имаше. Yep. Видяхме. Влязохме. Беше. Излязохме. Беше. Ядохме. And nothing more. Nothing more. Yeah. Okay. So let's see a type of verbs that forms the past with och and e. Och for the first person singular and e for the second and third person singular. Вчера четох списание. Вчера не четох вестник. Ти чете ли вчера? Okay, we just see the positive, negative and the question forms. This is the past of the verb чета, to read. Let's see all of its forms. Аз четох, ти чете, той, тя, то чете, ние четохме, вие четохте, те четоха. Other verbs of this type are отивам, отидох. Идвам, дойдох. Нося, донесох. Внасям, внесох. Превеждам, преведох. Влизам, влязох. Излизам, излязох. Слизам, слязох. Ям, ядох. Давам, дадох. Продавам, продадох. Обличам се, облякох се. Събличам се, съблякох се. Let's see if there are any unknown ones. So, отивам is... To go. Идвам. To come. Нося, донесох. To take. To carry. Yeah, to carry. Yeah. Or bring. Yeah. Внасям, внесох. To bring in. Yeah.
внасям нещо от чужбина. I import something from abroad. I see. Превеждам, преведох. Not sure. To translate. Okay. Влизам, влязох. To get in. To enter. Yeah, to enter. Излизам, излязох. To exit. Слизам, слязох. To get in. Nope. To Get out. no, to go down. Ah, yeah. Ям, ядох. To eat. Давам, дадох. To give. Продавам, продадох. To offer. To sell. Ah, Продавач, salesperson. Обличам се, облякох се. to get dressed. Събличам се, съблякох се. To get undressed. To undress, yes. Yeah. Okay, so be careful. Sometimes ya turns into e in general and in this particular case. So, влизам, влязох, but ти, той, тя, то влезе, излезе, слезе. It's not я, it's е. Аз се съблякох, облякох, but ти, той, тя, то се съблече, се облече. Here you had to use the verb dam or davam to give and put it in the right form. Sure. So, first, аз дадох книгата на учителя. Той даде моливи Какво на са моливи? пен. Pencils. На децата. Ти даде пари назаем на приятел. Какво е да дадеш пари назаем? Like to Lend money. lend. Yeah, that's it. That's the word I was looking for. It's like to lend money to friends. Yeah. Ние дадохме билетите на Стефан. So we gave some tickets to Stefan. The tickets to Stefan. Вие дадохте адреса на полиция. Полицая. Полицая. The policeman. Yeah, so you gave the address to a policeman. Те дадоха учебника на ученика. You gave like the book to the student? The textbook to the student. Okay, and now to make things funner, let's go with all the verbs of this conjugation. Yay! So, аз ядох сандвич за закуска. Ние дойдохме с автобус. Тя облече новата рокля. Роклия. Вие отидохме Вие отидохте в парка. Ти яде ли салата? Те влязоха в училището. Той донесе кафета за всички. Добре. И още едно упражнение. One more exercise. I'm doing something now. Yesterday also I did the same thing. Sure. So, сега чета книга. Вчера също четох. Сега давам цветя на жена ми. Вчера също и дадох. Сега ям палачинки. Вчера също ядох. Сега идвам в офиса. Вчера също дойдох. Сега влизам в университета. Вчера също влязох в университета. Сега обличам якето. Вчера също го облякох. Okay, now we'll do something we haven't really done before, but it's great practice. We'll read the text and then you will transform it into the past tense. Yeah. First in the first person and then in the third person. Сутринта ще се облека бързо и ще изляза. Ще отида на пазара и ще купя ябълки и круши.
После ще вляза в супера и ще купя 2 шоколада. След това ще отида да видя внуците си. Ще им дам плодовете и шоколадите и ще им чета детски книги. Ще бъда с тях цял ден. I think the text is kind of simple, right, in terms of vocabulary. Внуци is grandchildren, right? Yeah. Okay. Круши is Like pears. pears. All right. Well, go ahead. Okay. The So- same thing in the past, first person. First. Alright. So, вчера Yesterday. облякох бързо. Се облякох. Се облякох бързо и излязох. Отидох на пазара и купих ябълки и круши. После Влязох. влязох в супера и купих 2 шоколада. След това отидох да видя внуците си. Дадох плодовете. Дадох им. Дадох им плодовете и шоколадите и четох. Им четох. Детски книги. Беше Аз. бях с тях цял ден. Okay, cool. We're not ready yet. And now the same word in the third person. You can say babata. Okay. The grandma. Вчера бабата се облече. Се облече бързо и излезе. Отиде на пазара и купи ябълки и круши. После види. Влезе Great. в супера и купи 2 шоколада. След това отиде да види внуците си. Даде им плодовете и шоколадите и им чете детски книги. Беше с тях цял ден. Okay, excellent. Yeah, I know the bathrobe gag is getting a bit redundant, but I promise it's the last one. Okay, well, thank you for watching us. Please like and subscribe, and we'll see you very soon. Bye bye.